Здравейте, хора! Днес аз съм Мистер Жокер и днес ще играем Clash of Clans. Не броя епизодите. Кои е? Аз си похарчих целият елексир. Вчера имах 2 милиона и 500 хиляди и аз си ги похарчих за една от най-скъпите ми армии. Те мразя. Да видим има някаква на линия. И сега ще направим една лайф атака. Да видите как протечете. Ние сме в War сега. Срещу ТХ-11, който е той ръшнат. Дори аз ще мога да го взема на 100%. Вижте го. Той е 94 левел. А това не трябва да е честно за вторият. Вижте него. Вторият е 111, а ония 94. Това не трябва да бъде честно. Но сега пък какво да се прави, така е животът. И играта е така устроена. Та нашият пръв е Вен. Той е 107 левел. Втори съм аз. Трети Кейн. И така 4 дам Смус. 5 Геймбой. Илиан, лидерът ни. Извинете, това не е лидер. Мусес. Луарес. Моят братовчет. Цецукс. Николай Колев. Роналдо. И Кристина, лидерът на този клан е Цвети. И така нататък. Да не ги изброяваме, защото са до 30. Та сега ще направим една лайф атака. Армията ни е заредила. Докато намеря някакъв противник, ще направя на пауза. И така, връщаме се. Намерихме един, който ни дава една бонус звезда. И ще се пробваме да му вземе тъмният елексир. Успяхме да му вземем звездата, която толкова много търсихме. Аз му взех 2 звезди на този пич, което аз не търсих. Това е много добре. Тази атака протече много добре, пичове. Само така. Браво на мен.
Не мога да повярвам, че на този пич му скубих замъка. Аз му взех 66% на този пич, което е много добре. Не мога да повярвам, че му взех 66% на този пич. Имаме 180 хиляди. Ето, че пак се връщахме към 2 милиона. Да пуснем да ни зарежда някаква армия. Това е моят клан. Може би го казвам за пореден път. Името му е България Fight. Ето го. Това, което трябва да копирате. Линкът. Тагът на клана. Гошо е станал левел 100. Да видим. Бат Гош се го взели на 3 звезди. Защото замъкът му е пълнен провал. Това иска да ви кажа. И да атакуваме един път. И ако този клип ви е харесал, щупете лайковете и дайте палец нагоре, без дизлайкове, моля. Оставяйте коментари каквито искате. Абонирайте се. 20 абоната и ще направя канела челендж или ще измисля нещо друго. Бай-бай. До другия път.